Здравейте, гледате лице в лице. Ако искате, оценете работата на парламента до сега. Знаете как. А първият ми гост днес е лидера на Възраждане Костадин. Костадин, здравейте. Господин здравейте. Костъдин. Оценете и вие работата на парламента до сега. Лошо. Защо? Ми защото този парламент излъчва едно правителство, което както управлява, докарва единствено и само без в България. И може би знаково е това, че буквално в началото на работата на втория полусезон от този политически театър, на който сме свидетели, станахме, за съжаление, свидетели на една трагедия и на един национален траур. Но всеки ден, в който правителството управлява... Може да е виновно за потопа, всеки нали ден, така? в който управлява правителството, е ден на национален траур. То не е виновно за потопа, естествено. Дъжд винаги има и ще има, както каза мъдро премьера Денков, министър-председателя Денков. Но проблемът е, че факторите, заради които такива Потопи се случват и ще продължават да случват, не са елиминирани. Това на първо място са големите сечи, които са в цялата страна, на второ място незаконното строителство. И още много други фактори, които водят до това, че всеки по-голям дъжд ни кара да изтръпваме дали няма да се получи поредното наводнение и се молим и се кръстим да няма човешки жертви. Добре, но все пак нека да признаем, че нито за сечта на правителството, нито за потопа, нито за дъжда е виновно сегашното правителство. То не може да изсече всичките гори, а, нито да разхлаби язовирните стени, нито да ремонтира всичките. не. всички. Факт. Обаче това... може да направят необходимото, за да спрат всичко това. И аз затова питах в Народното събрание Денков. Разбира се, той не отговори, дори не пожела да погледне картата на сечещата в Странджа, защо не са предприели действия за спирането на тази сеч. Защото тук не говорим за незаконна сеч. Говорим за законна сеч защото това е големия проблем в нашата държава в момента, Денков си за мълчане отговори. Както не само, че не се прави нищо, за да се спре раздаването на разрешителни на килограм за строежи още и още и още по Черноморието, но се издават нови и нови. И включително от хора, които претендират, че едва ли не за тях това е основна политическа платформа, каквито са а, управляващите от формацията ППДБ. Така че това е нещо, което всъщност е основна тяхна вина. Естествено е, че нямат вина в конкретния случай пряка, но имат косвена вина. Още повече в това правителство участва ГЕРБ, участва ДПС, които са пък основните виновници за сечещата и за незаконното застрояване и за законното незаконно застрояване в България през последните повече от 15 години. В крайна сметка да не забравяме, че вътре в това правителство има партии. Това, че в момента, примерно, начало стои един човек, който е периодично вкарван в различни служебни правителства от скоро и министър-председател, не означава нищо. Той е представител на формация, която има своите корени далеч назад във времето, още в 90-те години. В крайна сметка в ППДБ участва ДСБ, която е създадена преди десетилетия. Има а, хора, които са били в предишни правителства. Имаме ГЕРБ, имаме ДПС, още веднъж повтарям. Така че нека да не гледаме на това правителство като на нещо, което се е появило вчера политиката на това правителство на практика повтаря и продължава политиките на всички останали правителства през последните 30 години, които имат една единствена цел и тя е да доунищожават естествените ресурси на България и ги разграбват по начин, как по Може който... едно правителство да има за цел да унищожи естествените ресурси на страната. Извинете, но това трябва да са когато някакви налудни -лудни хора, 30 години да се въртят във властта, да. които искат да ни унищожат. Е, не, така, не, просто не е е искат в... да ни унищожават. Не, не е проблема в налудните хора, проблемът е в тези, които гласуват за тези хора, защото те въобще не са налудни. Пък и нашия народ има една много хубава поговорка. Не е от той, който е баницата, той, който е дава. А последните 30 години, заради разбира се, най-вече факта, че в българския политически живот е изключително трудно да се случи нещо, което го има в естествените нали, среди, в учебниците по политология, да се събере една група хора да решат, че ще решават проблеми, ще създадат политическа организация, ще се борят, ще получат доверието на хората и ще управляват държавата. Това при нас е на практика почти невъзможно случай. Една единствена политическа организация, възражена, успя да пробие блокадата, която е наложена България в България последните 30 години. Защото при нас не се създават партии, се създават, забележете, политически проекти. За тях стоят проектанти, които после с тези проекти правят сглобки. И, И всички те имат за цел да ни унищожат. Така ами, ли я я разбира? Ами погледнете Стоят, фактите. Създават се с тази цел. Вижте, да погледнете ни убият. фактите. Ами последните 34 години имаме спад на населението с близо една трета. Всеки трети българин или емигрира, или отиде на оне свят. И като погледнем състоянието на българска държава, в какво е тя превърната, като погледнем състоянието на българското здравеопазване, образование, економика, няма нещо, което да пипнеш в нашата държава, което да не се разпада пред очите ни. Затова всеки един дъжд при нас се превръща в бедствие. Не, че не се случват и бедствия, понякога наистина е факт, но, но при нас всеки един малко по-голям дъжд ни кара да треперим. И това е резултат на тази политика. И сега тук трябва да приемем следното нещо. Имаме И два този. варианта, ако трябва да разсъждаваме логически. Или наистина нас не управляват поредица от хора, които са много тежко ментално ограничени последните 34 години. Или не просто трябва да го изключим на този вариант. Не Абсолютно може изключим, да има защото... кастинг за ментално уредени политици. Не може, точно политики. така. Още повече тези хора в крайна сметка доста успешно ограбваха обществения ресурс през последните 34 години. Не може да крадеш толкова добре, ако си глупак. Следователно, те не са глупаци. Остава втория това. вариант. Това е провеждана целенасочена политика и всички са посветени в нея те знаят че са част от такава политика и участват доброволно и съзнателно вие виждате ли нещо друго като резултат? Не, не, аз просто питам. Ами аз ви казвам, аз е. разсъждавам значи, изключително от тях логически. е посветен в унищожаването на българския народ, нация, държава, е ресурси. Всеки един от тях е направил всичко необходимо за стане България най-бързо изчезваща държава с най-пропадащата държавност в света в момента. Защото ние нямаме вече държавност. И това е ваша гледна точка. Не, не е моя гледна точка. Гледна точка, точка е... Как няма държавност в момента? как да няма? Кое, кое не е държавността? Ето, днеска става ясно, че министърът на отбраната, бивш, между другото, украински държавен служител, назначава друг бивш украински държавен служител за шеф на терем. Ние се превръщаме в момента в квази държава, в подобена държава, територия, както искате го наречете. Но това, което, както каже на времето един виден гербаджа, това, което имаме като държава, не е баш държава. И това е безкрайно унизително. И всеки един човек го вижда. Нормално е, питайте Бре, хората какво искате. По искате непрестанно от парламентарната трибуна оставката на това правителство. Разбира се. А... Кажете. И пак ще поискаме на оставката на това Да, да, вие всеки ден ще искате оставката на това правителство, обаче. Ще каква е да альтернативата? Не Възраждане. Не. Вие знаете, че това е така една красива мечта. Не. Няма как да спечелите 51% от. Знаете ли, когато за първи път е. сега, ако падне правителството. Чакай, сега ще ви кажа нещо. Когато за първи път дойдох в това студио, преди повече от две години беше, ние бяхме минали току-що изборите на 4 април 2021 година. И вие ме зададохте един въпрос. Как смятате да влезете в парламента, Защото очевидно самостоятелно няма да можете. <сък> и аз тогава ви казах, че напротив ще влезем и така нататък. Вие се засмяхте и че това е много трудно, трудно ще стане. Няма как да стане така нататък. Сега ние не само сме трета политическа сила, ние продължаваме да растем, ще бъдем втора и първа. Вижте, и Рим не е бил построен за един ден. Няма да имаме 50% Добре. утре, но това ще стане. Въпросът и знаете ли как ще стане? с една стана? много проста политика. С последователност и с неотстъпчивост и с пазване на поетите обещания пред избиратели. Защото нашите граждани, българите, те не искат нещо, кой знае колко много. Те искат едно прочко нещо. Като кажеш нещо, да го изпълниш след това. Обаче, вие казвате парламентът работи да зле, да правителството с деп, работи с деп, зле. С, с ДПС ви... с тези, които ще да вкарват по затворите. Няма да им го простят техните избиратели. ним им го прощават. И за това те правят всичко необходимо, за да може да отблъснат, както се казва, очите и погледа на своите избиратели от... Кръвосмесителната а, сделка, която направиха за това правителство, създавайки разделителни черти. Махат паметници, махат национални празници. Сега, поредна глупава идея, прочетох, че за вкарване на Европейския съюз и НАТО в Конституцията. Още малко, само дето няма да върна член първи, само дето няма да пише, че БКП има е ръководна роля, БКП, ПДБ, т.е. ППДБ. <сък> Реално погледнато, виждате, че тези хора не могат да създадат нищо, те само рушат. Не, тази идея не е на депутати, дори Кирил Петков вчера не, каза, тя тя е че гледа скептично. На тя е на Плевнилиев, тя е на Соломон Паси. Добре, вие знаете на Поп Тодорова, които са се подписали. Когато и да кажете, няма да сбъркате. Адепти на евроатлантизма и хора, които общо взето казват това, което не могат да кажат в парламента, или по-скоро подготвят хората за това, което ще им се каже след това в парламента. Това не е нещо, което мисля, че е някаква особена тайна за хората. Да, но вие допускате ли, че е нормално и редно, е така, когато решим ние да си сменяме геополитическите настроения, геополитическата платформа, геополитическата подкрепа, Гео... която имаме и даваме. А... Просто Непрестанно. Да ние го направим... Ами не, не е непрестанно. Напротив, Що да е непрестанно? Ние го, това нещо го правим последните... Да ви кажа колко пъти го правим последните 100 години? Колко 4 пъти? Четири пъти. Горе-долу средно на 25 Е, да, не, последните 100 години все пак. Е, да, да. Горе-долу веднъж на всяко едно поколение. 25 години. И вие казвате това правителство това не работи лошо този ще... парламент. Но те приемат Няма... ваши закони. Вие виждате, гласуват за ваши закони. Да, значи те са един, наистина, един... Ето този за местните данъци, да. такси, например. Точно. Значи тези хора имат сетива да оценят, ако някой, някой друг от... предложи добро правителство. Да, добър, обаче, добър законопроект. Да, обаче да, този, този законопроект е наистина добър, но той е м един от, както се казва, ние сме внесли до момента над 40 законопроекта. Между другото, сме най-много за пореден парламент, всъщност това ни е третия парламент, в който участваме, за пореден трети парламент ние сме внесли най-много законопроекти след Министерския съвет, естествено. Този законопроект е добър. Ние Ням, няма как да внесем а лоши бихте законопроекти. Ли но един от най... Но един от най... Както се казва, най... А, малките законопроекти. Ние сме и много по-големи, които не получават подкрепа. Добре, вие бихте ли подкрепили законопроект, свързан с това да можем все пак да сме активни Всек при получаването на средствата от нас. плана и... за възстановяване и устойчивост, то, например? Вижте, ние много пъти сме подкрепили добри законопроекти. Защото ние за разлика от ПДБ за... не сме свързани свързани с ще ги Веднага ще ви дам един прост пример. Когато беше гласувано предложение в 47-то Народно събрание за премахването на специализираната прокуратура, то мина, беше предложение на ПП. Все още не ДБ, само ПП. Ние го подкрепихме и то мина благодарение на нашите гласове. Мина за няколко гласа, мина благодарение на нашите гласове. Ако не бяхме го подкрепили, нямаше да мине и сега ще да има все още специализирана прокуратура. Ние сме показали, че сме изключително конструктивни. И винаги а сега гласуваме добро за националния интерес. Ви не, тези промени, които Нито една от промените, които са се, Нито една. Нито една. Вие, между другото, ми зарахте един много интересен въпрос. Не смятате ли, че не е редно толкова често да сменяме геополитическата ориентация? А аз да ви питам, смятате ли, че е толкова често пък да си сменяме конституцията? Та ние променяме през няколко години. Ами ако това е, ако съслових... това е, залога за някаква правосъдна реформа, за която всички поставим, да имаме проблеми, вие го знаете. на България е залог за бъдещото благоденствие на България, ако това означава България да стане по-силна и по-голяма държава, Ма те тези неща са свързани, нали така? Правосъдието, правосъдието, правосъдието обезсърчава хората. Да. Когато имаш корупция, когато имаш безнаказаност, Факт. това е обедняване, да. това хората е емиграция. които създадаха корупцията и хората, които създадаха усещането за безнаказаност, сега искат да правят съдебна реформа. А, ами ако са го осъзнали, добре. А, да. а защо не ги подкрепите в това усилие? В кое усилие? Това, което да се реформира правосъдната система, което предлагате, е засилване на усещането за безнаказаност и засилване на. Uh, както се казва, циментиране по-скоро на, на отделни корумпирани схеми вътре в uh, правосъдната система. Няма как да го подкрепим. Не може, вижте, не може да очакваш от един човек просто да си смени дрехите, да се приоблича и да каже, аз вече съм друг човек. Това правят в момента Герб с ППДБ и с ДПС. Няма как да стане. А кой, ако... се мини, нрава не. Тоест, вие не вярвате, а, че демократична България, която говори за тази правосъдна реформа отдавна, внася при... приемливи и добри предложения за. Тази реформа. Правосъдие за всеки, една гражданска инициатива и платформа, не вярва в това, която на практика е носителят на идеята за съдебна реформа не е демократична България. Правосъдие за всеки са хората, които го направиха, тръгнаха, действаха от самото начало, бориха се по пощадите, били сме заедно с тях, макар че имаме разминавания по определени теми, които са свързани с външна политика. Но по отношение на съдебна реформа и по отношение на вътрешна политика, никакви разминавания няма. И те са тези, които критикуват предложенията на Демократична България. Не просто ние. Що не ги питате тях? Поканете ги в това предаване. Питайте ги. На тях ще е много по, Как се казва, важна думата, за Както защото, защото знаете, е свобо, свободна трибуна. Има така, че Дана, със всеки го ще води разговор. А кажете... те ти... ще ви отговорят още по-добре от мен. Защо? Тоест, ви на този етап сте против всички законопроекти за къпа, компи, да речем, против. А ние не сме против. ги видели още тези, между другото. Когато миналата седмица ваши колеги ме питаха в парламента, дали ще подкрепим 13-те законопроекта на ППДБ, да бях изумен. Какви 13 законопроекта? Кога се оказаха 13? В миналия парламент казаха, че са 3. И казаха, трябва спешно да ги прием, защото едва ли не няма да влезем в еврозоната. Ние пак няма да влезем в еврозоната, но това е друга тема. И съответно, и слава Богу. И съответно сега в един момент се оказва, че са 13. Ами ако утре се оказва, че са 35. Това е Кирил Петков. При него думите не значат нищо. Те днес казват едно, утре казват друго. И, и ние трябва едва ли не да тичаме след тях. Дайте да ги видим първо тези законопроекти какви са. И второто нещо, което е... Колко Тоест предварително не казвате не. Искате да ги видите и ние да ги обсъдите. винаги първо трябва да видим, да разберем за какво става въпрос. Както говорихме в началото и за промените в Конституцията. Защото първата, първите промени, които ни бяха показани на нас, бяха още миналата година от Мустафа Карадая. Предложенията на ДПС, които ние тотално отхвърлихме. Като едното от тях, не знам дали няма да бъде подкрепено от ППДБ, но те са коалиционни партньори с ДПС, дано да не ги подкрепят, е за това да имат право хора с двойно гражданство да бъдат избирани за министър, председател, президент, депутат и така нататък. Нещо, което ние няма как да подкрепим. Не бяхме видели все още предложенията на ПП и на ДБ. Казахме, че като ги видим, ще ги коментираме. Няма как да кажеш това по принцип не... не, или по принцип Разбрах, да. Това, е го... не по принцип не. Нека да... Чакате да... законопроектите за да ги Нека да кажа нещо много важно. Кажете... ПП и много често спекулират с това, че ако не приемем това, няма да се случи еди какво си, защото така били казали в Бруксел. Вижте, ние също си говорим с хора в Брюксел. И тези хора, които в момента го твърдят това нещо, лъжат. Те са лъжци. Няма такова нещо. Дайте да видим къде ами, е. Ами ако не си приемам законопроектите, свързани с плана, кое, къде, е, къде е лъжата? Няма а да си вземем парите, казва, които че ни се тези полагат. Тези законопроекти са свързани с плана. Питам аз, кой го казва? А, това? Ами те са заложени в плана, господин Костадин. Не е вярно това нещо. Е Включително лито. и превозвачите. Къде са тези 13 реформ... законопроекта, които са заложени в плана? Няма такова нещо. Този план се говори от миналата а, година. правосъдната реформа е част от тези законопроекти. Ама правосъдната реформа е едно общо понятие. Така. така. В тази правосъдна реформа може да влезе един законопроект, може да влязат 100 законопроекта проекта. Кой определя колко точно тези законопроекти са вътре? Мислите, че някой има параметри седи, в плана глена. са описани параметри. Не, е вярно, това изключително слабо. Е, гледал съм ги изключително слабо. И пожелателни. В крайна сметка, все пак България се управлява от София. За сега поне на думи. Тук не става не въпрос къде се управлява. А не има може един на нас, план. Казва, който от е... Брюксел какъв закон да приеме. Не, не, те, това ни, не, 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 те казват има едни пари, които са за възстановяване на страните. Mm -hmm. И ние сме готови да ги дадем. Mm -hmm. Те нищо не казват Обаче, повече. Напишете условия. един добър Момент. план, Оба... Ето, представете тук, добри проекти. Е много и важно ще получим по... тези Ама, пари. Ама, не е така, поставят условия. И аз сега веднага задам въпроса. Всички тези пари по плана за възстановяване на устойчивост са заради политиките, които бяха провеждани в резултат на изискване от Брюксел. включително зеления, дори сертификат, така да така и така е, да ли тези пари. Момент. Дори и така сега да кажа, да ги загнева. Но да на може да се да Така. Може. Радвам се, че имаме тази възможност. Когато те ни налагат да направим нещо и след това, ние благодарение на техните изисквания сме, причин... сме получили загуби, би следвало да ни компенсират без да ни поставят е, не, условия това. за това. Това е утопия, не. господин Костърин. Утопия. Абсолютно. Ето, тук е момент, в който. Ние те да кажеш, е ах, момента, в ние сгрешихме ние с милички, сега веднага ще ви компенсирам. Ако аз съм министър-председател на държавата, ще отида и ще им го кажа. И ще го изисквам това нещо. И тъй Добре, като България не е, и трябва, е понеже, към финала ще го изисквам, на нашия разговор. Не е утопия, напротив, ако нашата държава е независима, това трябва да направи Денков. Кой го е направил го сега? Кой го е направил? Каже, вие ни топихте, вини доведем. Да, съвление никой не го прави. И затова ви казвам, че възраждане явление. Ами и за, че ние е влени, за това е единствената альтернатива. Вие ще възможно. го направите, добре? Естествено, че ще го добре. направим. Ние вече почваме да проследим. го. Правим. Имаме но, но финален въпрос. Да, да. И не е само в процедим... другите европейски Та... държави. Защото то не е само при нас, да мисля. Да, вие ще сте единствените. Така че ще гледаме от първия ред, като го сме единствените в Европа Богу. Има много самишленки. Да, имате самишленици, но няма някой, който да е реализирал подобно нещо и Европа да е аплодирал, и Брюксел също. Финален въпрос. Как оценявате работата на местните власти, ето, например, по време на потопа. Непочистени корита на реки, ам, компрометирани, какъвто израза на инженерите. За съжаление, няма как да сложим... Язовирни стени и прочее. Да, няма как да сложим всички кметове под един общ Аз мога да кажа, когато... Незаконно бях, строителство. Да, да. За съжаление, в повечето случаи много а, търпят много критика. Когато бях общински съветник във Варна, имаше, знаете, голямо наводнение при 10 години и загинаха тогава 13 човека в Аспарухово. По мое предложение тогава беше съставена една работна група, която трябваше да види какви са причините за наводнението. Оказа се, че естествено незаконната и законна сеч и незаконното строителство, категорично незаконно строителство, защото тогава 12 от тези 13 жертви бяха загинали в една сграда, оказала се по пътя на приливната вълна, абсолютно незаконна, без никаква документация. Знаете ли какво случи след това? Нищо. Незаконните строежи се останаха и продължават. Така че това не е само във Варна, където управлява а, да, да. и ДПС. Това е навсякъде в цяла България. И точно поради тази причина, на 90 и повече процента от местата, местните власти имат какво да... имат огромен дълг към местните общности. Но все пак има изключения. В конкретния случай, за съжаление, Царево не беше след изключенията. Там наистина местната власт и кмета са в огромен дълг. И смятам, че там трябва да бъдат разследвани за това, което се случи. Благодаря ви за този разговор.